Фасола се почиства и се бланшира във вряща подсолена вода за 3-4 минути. След това се изважда и се охлажда под течаща студена вода. Лука и чесъна се наситняват и се заливат с 3 супени лъжици оцет. Оставят се да престоят 15 минути и се отсеждат. Горчицата се разбърква с останалия оцет и при постоянно разбиване се налива зехтина. Добавят се накълцаните каперси и наситнения магданоз. Лука и чесъна се отсеждат и се смесват с зеления фасул. Салатата се залива с дресинга, овкусява се с сол и черен пипер и се разбърква.